Защото ме плени ентусиазма на хората, които искат да направят филми, понеже аз знам самия как се прави филм. И то с... смея да твърдя големи професионалисти и виждам колко е трудно на самите тях. Разбрах, че е необходимо да се помага на хората, които имат повече ентусиазъм и по-малко професионализъм. И тези, които знаят как става това, киното имам предвид, са онези, които трябва да дават себе си в него. Е, кауза е. През годините разбрах, че не всичко е пари. Има и по-важни неща от финикийските знаци, които са измислени от едни хора, вместо да си разменят яйца. Аз смятам, че човек носи каузата в сърцето си и че трябва наистина да отстоява каузата си, защото те променят света. Сега не знам колко е звездно моето присъствие, защото да си звезда в, мащаб 100 към 1, говорим за една малка България все пак, да си звезда, това е първо много трудно, второ много недоказуемо и трето е изключително, как да кажа, еднодневно присъствие. Аз лично съм се нагърбил като кауза и с необходимостта този филм да види бял свят като кино на екран, да има партньори, достатъчно добри партньори, които да му помагат този филм наистина да влезе на пет. Но мисля, че силата на този филм е именно в това, че се прави за желание от любители. Малки звездите, те са днеска си звезда, утре си надолу, ниско. Мисля, че силата на този филм е да бъде показан по фестивали, които са фестивали за алтернативно и любителско кино. Това е, ще бъде силата на филма. Когато аз влизам в нещо, аз влизам с целия си капацитет. Аз не влизам само с това, че съм актьор, че съм известно лице и че мога да заснема една, две, три или четири епизода от филма. И хората, да, публиката, която ме познава, да ме разпознае. Аз съм такъв човек, че се отдавам изцяло със сърцето си в това, което правя винаги. И с душата си и сърцето си, смея да твърдя, мога да свърша много повече, отколкото само с лицето си. Ами, човек с този глас в какво въплъщение да влезе? Ромео ще му е трудно в момента да изиграе. Или може би някакъв нестандартен Ромео, който ходи ръмжи и дразни хората. Става въпрос за един човек, който е двигател на събития. Събития, случващи се в нашия съвременен живот. И този човек, който стои в сянка, като генерал в сянка, дърпа конците на определени личности, за да може да се случва всичко това, което се случва и днес в нашия обществен живот. Ами впечатлен съм. Впечатлен съм, защото в началото тръгнах с... в никакъв случай скептицизъм не. Тръгнах с настроението, че може би любителското или аматьорското в случая надделява и ще надделее. И аз трябва да влизам в ролята именно на ментор, нещо, което по никакъв начин не искам да бъде. Не, че аз разбирам много от кино. Аз разбирам от това да стоя пред камера. Зад камерата не мога да стоя. Това не е моя професия. И докато работихме, аз открих, че ентусиазма се превръща в професионализъм постепенно, което е по-важно. Определено. Първо, режисьора знае какво иска да види на камерата. Второ, сценариста, което е много трудна роля в правенето на един филм, сценариста не е толкова ревнив към текста си, което е добро впечатление. Защото аз съм се срещал с сценаристи, които не позволяват една думичка да махна, и си дигат страшни скандали и съм си тръгвал от снимки за такова нещо. Като не стигна до споразумение с самия сценарист, защото за мен ролята е онова, което следва след сценария. Сценария е литература. Литературата може да се прочетеш вкъщи, докато заспиваш. А ролята, при актьора специално, тя тръгва след сценария, след литературата. Тоест, голяма част от излишните реплики трябва да се махна, за да има актьора какво да играе. Иначе ако той каже всичко с думи, за какво излиза там? Може да му запишем глас зад кадър. Не? Това ми направи добро впечатление. Не успях да се срещна, за съжаление, по сценарии с главните актриси във филма, но виждам едно много позитивно отношение от тяхна страна към филма, а е от екипа на филма към тях, което показва, че те се справят добре.
Днес се срещнах с главния герой, ако мога така да нарека Жокера. Смея да твърдя, че Жокера, освен че е явно добър професионалист в професията си на адвокат и добър човек, той е и талантлив актьор. И го виждам това, защото... Да, въпреки че не е такъв. Защото навлизайки в една нова професия, отдавайки себе си изцяло в тази нова професия, той стига до там, че да не правим по 54-78 дубъла, а с 1-2, максимум 3-4 дубъла ние засняваме сцена. Винаги съм твърдял, и го знам, че е така, защото го съдя и посъдя по себе си, колкото по-честно влизаш в един такъв снимачен процес или репетиционен процес в театъра, в случая за кино говорим и за конкретно за този филм, колкото по-честно и искрено влизат всички с това, че те не познават материята до край, и колкото по-искрено се превъплътят в това, което правят, и не лъжат никой, че са аматьори, а се правим на големи звезди, толкова по-силен ще бъде резултат. Тръгнем ли да се правим на нещо, приключи всичко. Твърдо отстоявам позицията, че заставайки зад този проект, ще направя всичко възможно, така че този проект да види първо бял свят, второ да покажем на скептиците, че не скептиците движат света напред, а оптимистите. Аз съм болезнен оптимист и поради тази причина не позволявам скептиците да ми забъркат в работата. Бял свят за мен означава следното нещо. Приключване на последния снимачен епизод, последния снимачен ден. След това монтаж, добър звук, готова подготовка за реклама. Евентуално, ако не е много скъпо, разбира се, но ако трябваше да намерим средства с това, евентуално качване на целия този материал на кинолента. От кинолента договорки с, в случая да речем, с НДК, за да бъде показан на София Филм Фест филма или на Киномания, един от двата големи форума, да има своята премиера там, в залата на НДК. И оттам нататък вече разговори с разпространители в България, за да може този филм да бъде видян и от възможно по-голям кръг публика. Да създаваш изкуство е също толкова трудно, колкото да лееш железни фигурки в лиярна. Или да си миньор в някаква рододобивна мина. Или да си моряк, който по цял ден го блъскат вълните в един кораб, една гимия. Да създаваш изкуство е първо призвание, което не във всеки се ражда. Второ, това е полет на птица и ние трябва да се грижим тази птица да има свободно пространство да лети. Защото сложим ли едно дърво отпред, тя се блъска, не познавайки ефира. Затова искам да кажа, че всички тези, които не са успели да се включат, помагайки на този филм, трябва да го направят възможно най-бързо. Защото това ще покаже наистина отношение на града, отношение на хората, които живеят в града, към собствените им деца. Не към филм, към собствените им деца. Ако искат тези деца наистина един ден да носят с гордост имената им и тези хора да се гордеят с това, че са били част от всичко това. Просто да се изпъчат малко напред, да се потупат по гърдите и да кажат: аз съм част от всичко това. Хард ред. Емоция. Хард, защото е силна емоция. А ретро, защото ме върна във времето. Да, върна ме във времето, в което участвах в първите си филми и не знаех какво правя, не знаех кой съм, не знаех къде съм. Правих се на някакъв герой, нещо на звезда, нещо така. Гледах странно, лошо. Пожелавам им да... Първо да вярват, че това, което правят, е правилно. Второ да знаят, че... че трябва да се лее кръв и пот, за да се случи това, което искат те, защото това е пътя. Няма победа без битка. Не можеш да имаш победа без битка. На каквото и ниво да е битката. И най-вече им желая здраве, да продължат напред. А пък сбъднатите мечти, понеже аз не обичам да мечтая, не съм мечтател, просто. Не съм мечтател. Аз имам желания. И желанията си ги изпълнявам, точно защото са желания. Мечтата за мен е нещо ефемерно понятие, което мечтата може и да не ти се сбъдне никога.
Докато желанието, когато имаш човек желание да направи това, това, това или това, той го гони и го постига. И съм малко повече земен, така по-реалист съм. Пожелавам им сбъднати желания. Така че и внимавайте какво си пожелавате бък. Защото желанието се сбъдват. Some bad.